Хора, аз съм Силян, някои от вас може да ме познават и цъкам, сега ще играем Майнкрафт. Това е Майнкрафт крафтинг, значи това е моята къща. Ето го Enchanting тейбъла, Crafting тейбъла, тук имам 3 печки. Това ми е често за, нали, такива материали, оръжия, кирки, брази, лопати. Това ми е често за блокчетата. Всяка малко е така да залиша телефона, така. Тук това ми е често за елементите, нали, злато, такива. Diamond, ето ми Diamond-а. Маща особено е тебе. И, нали, такива. Кеста ми за растения. И това ми е често за храни. И знам, че цялото ни се яде, но на практика за храна. И това е последния ми чест за мебели. Оле, какво ми става на това кръчел, бе? Само ми се слича. И така. Ето тук ми се направи стоманна врата. В принцип някои майнкрафтъри, които играят в Майнкрафт, аз не знам точно как да ги нарича. Аз ги наричам дори не мога да се произнеса собствените думи. Аз ги наричам майнкрафтъри. Майнкрафт. Облет ми се езика. Това е шелъркина. Това ми е градинката. Изнече снимам на телефон, просто на компютъра не знам как да се инсталирам, а пък нямам и лаптоп, щупи ми са. На практика да го щупих де. Така, това е моето първо клипче на Майнкрафт. Просто изведнъж много ме заинтригува, доста си е интересна. Даже е добра за ума. Много е полезна. Тук разбираш как можеш да оцеляваш по принцип. Ако аз изключа зомбитата и ако тук нямаше прасета и крави, ще да е седнал наистина си на остров с дървета и да си правиш къщи. Наистина много е полезно. Иначе това наистина на някой от вас може да ви се случи. Иначе това искам да кажа. Просто разбрахте ме, нали? Значи това ми е ето. Бей! Това ми е паник стаята. Юпика, ей! Така, тук нямам почти нищо, защото аз тук едва влизам. Това ще го направих, ако навън има адски много зомбита и по някаква причина дойдат пигмани. Възможно да дойдат, защото сега ще ви покажа защо. Ето заради този идиотски портал. Направих го, защото на мен ми е полезен. Попалих ли са? Не. Добре, това ми е къщата в ада. Тук, например, ако си влизам, да не ме трепат уния гигантските духчета. Тук има броня. И така сега се прибира у нас преди някакъв пигман да ми е изгорял вратата. И това могат да дадат пигмани. Преди като играх с най-добрият си приятел, мамка му в миналия ми сървър. Няма ти си представа. Всички мечове се изхабихме. Ама ние играхме в мой сървър, защото на неговия телефон нещо не можем да си влизаме. Значи, казвам ви, нищо не можем да направим. Ама нищо. Да се знае. Добре. Това ми е таланчето. Тук съм ставил легла да спа на звездите. Някой от вас в принцип спал ли някога на звездите? Много е приятно. Аз съм спал, но само 2-3 пъти.
Иначе е много приятно. Веднъж даже видях със звезди. Така. Само да си поставя нещата. Добре. Глупав портал. Така. Ето тук това отзад ми е първия изход. Нали? Така да го кажа. Това е безопасния изход. Ако някой ми влезе в къщата, да го изтрепа от тук. О, да, сега ми напомни. Добре, че го казах. Ако някой зомби ми влезне в къщата, чакайте, сега ще ви покажа. Айрон, айде идвай при мен. Едно, 2, 3, 4. Ама какво взимам, бе? No. Така. Сега ще направя един айрон голем. Така. И добре. Това е нашия айрон голем. И добре, това беше. Просто исках да ви покажа моя свят. Очаквайте ни и във втора част. Довиждане!